прости по-добре какво пиеш Индия и да викаш сухугър. Тогава? Три от баба и дядо за нас. Три за батко и дядо мрак. А по три от батко за татко. Подарява на бабка ти подарък. Цъпи го. Накарай го ти казваме за подарък. Изправи се, бе, после не имам. Дай му друг. Цъпни майка, не ги да не го. Не ти дай за това. Дай му батко. Дай му. Вижте се и ваше подарък. От мен е от тата. Не ти откъде го знаеш, толкова от кой? Питак. От кой пазар? От Лен. Това е много добро. От кой? Ето по всичко написано. Делато тук е топ. И вижте, то направо комплект тук е истински. Ега е по-листове. То е комплект от 100 лева. Но где си го бъдна? Где? Е, от пазара, от Троян? Не. От Троян? Къде ти, где си взимал тия? Троян. Айде да ви се указа, че големи подаръци. Айде. Дай, гъсът видиш. Дай тако. Той за кого? От баба и дядо за нас всички. Коя баба? Ти да сме? Баба и тъс. Това много дам. Това спрай, дай тук. Остави, тук си много дам. Не, не такова. Чакай да ви дам, след има нещо тук за подарък да ви дам. Боже такова е, да. Пире мъглиове. Ево тук, я да ви дам по 10 долара тук. Ево, така.
Ми ти дали река да си купиш нещо. Ети е па за румен. И той да си купи нещо. Ти... Сега кажи ми здрав. Дяка съм брати. Дяка е дяка. Дяка. Дяло мрав го няма. И що му вам ли казвам? Всяка година. Па до година лазала, нема булки тук. Първо тя, че него ще ожене при мене. Да, да. Е, ние сме да не ми по гроздобера, бе. И двамата да знаем. Виж дърва, къде е дърва нарязал, защото виж. Ба ти се дървата, дърва по... Топ ли млад човек, бе? Добре, значи аз утре студента рано ще дова. Колко ще? 9 часа ще дова. А? 9-10. Ще дова да ми дадеш това. Ако спиш, ще извади го някъде отвън да го взима. Това ли ме ти разме? Те са видят там. На два от пъти са видят. А отвън ли се едва? Не, но тераса си отре. Добре. И какви са тези такова да си ги направили? Те нищо не гърми. Нищо не гърми. Аз гледам през свят, така че ли пуши някой нагоре. Това пето димките той. Но димки ли, какво е то не гърми нищо. Ама това е прокал само пред вас го чуваш. Че, сега гърми ще опътя. Един път гръм на сега. От 12 часа. Той ги е странен бил арчи. Кай, пет цели глава. Гърми ми вика много. Това път е пуча. Това нещо не взимете. Лук нещо. Е, ти лук им дава сега. Рано година лук дава ли се? Аз лук имам от дома, дай смиско. Те ми. Дай паржоните тук. И ме са пал. Ти са слушани мамиштите. Е, пържо ли? Да ли? Е, не ги едем по-покия. То не е ли спи пържо ли? Не, я кажа, ти как там сега, как скочи ли ги? Скочи ли? Чакай сега. Още горе ли скочи ти ли надолу бягаш по час надолу към купачи? Знаеш, точно преди да скочи, ние малко сме алпинисти да ги скочи. Защото къде става вика на Красио, ми е добре, че скочат ти поне отгоре. Ма, ей, тази кубя сня. Кой скочил, Петър? Много ги разбира. Петър Матевича е вера, като му скръсна, бях забрал дома джезвето за ракията. Той си е до тя и каже, е, дай едно джезве, сгрея ракията, бе, задолу. И вера като вика, долу чуваш? Няма е, направо се научи ли беше първо за гушта, бе. Мало сте вика, орта съм да си направят ракия. Отим да вика в Сови. И Верка вика, нощи ти дам, нощи ти дам, вика. Заходите дома, но той ми искал нощ за мезето. Добре, ай, край. Ето, дай. Добре дошли, бе. И сте вие, добре дошли. Мерси. Добре дошли за нова година. Добре дошла, Ваня. Е, виж, дай омразно, те слиза, бе. Това е шут. Да не ли направи дънките, бе? Ти дънки от Норвегия ги правиш при Божи Мити от Лозица. Разполагай! Там ли ги прави? Дънки от Норвегия, тук Западна Норвегия. Няма ли голяма чаша на мене за вино? Западна Норвегия ги приправиш при Божи Мити от Лозица. Аз метите семки, каквото има. Добре. Ти, бомбичките, гърмя ли ги? Сергейче, нали ви обеща, че ми ядеш? Долу има, бе. Нямам! Колко си? Има долу. Ела ми няма. Една ми дай. Една ми дай. Една ми дай.
ти нямаме да има, че може. Дай ми рубурканче, брозове. Бъдеш как си? Дайте ти. То остава ли те? Нали е, нали е ви по една вина, бе? Дай там това, по една вина. Ай, нали е, Сергей, вина, давай. Е, тук те на покривката, нали? Аре, зачок, нали едно в чашка? Така, сетка изпанска. Ле, чуде Мара да те види, че наливаш вино, аз да не се касетката от тя. Аз ти тук, ще си опишет, не може. Дай, тук си. Не дай на цигара, сетка. Няма, бе. Ле, чу, дай на цигара. Няма, бе, бе. Мунчия, дай на цигара. Я, пати Румен, я снимай тук, я виж, виж това на очо. Чакай, чакай да дам на блюдо, чакай, чакай. Е, пак, я пак, я. О, да. Я задръж тя още малко. Я, ти от сладките, там Сергей, че не може. Мунчия, сми ти една цигара. Е, от тук. Е, ти зими, всички пушите си. Аде, Сашо, зими, Сашо. Е, бой, петко, почерпи се бъде. Да, да. Ай, рождена, да ги е духа. Чакай. Не, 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 Ай, баба, си жив и здрав, а? Добре. Да си жив и здрав, баба, да растиш, да пораснеш, голям войник да станеш. Дай пляски да бъдеш. Да куриш и тю карло, как там. Да стане то голям от нас. Най-големия войник ти да бъдеш там. Крачо ти да бъдеш къси. Най-високия. Един български долар. Е, къде се връща? Обърни оттатък е царя без да си има бодови ручки. Ей, кита ме скай. Запалят по... Запалят по една цигара, Костя, а той не аз... Аз не съм пушил. Няма, аз не съм пушил, аз снимам, няма. Да, нека, Калин, Калин да запали първи. Калин да запали, какво не беше. Айде, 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 ай